какво се случи във Варна през изминалата седмица. Вие гледате обзорното предаване на телевизия Черноморе. Седмицата през обектива. Няма повишаване на радиационния фон на територията на Северното Черноморие. Това заяви пред журналисти кметът на община Варна Иван Портних. Измервания чрез специализирана подвижна лаборатория за мониторинг опровъргаха новини в интернет, които твърдят обратното. Помолих премиера господин Борисов да съдейства и да разпореди проверка и замервания съответно в района на Варна, всъщност по цялото Северно Черноморие. И всъщност целта на срещата ни е да видите, че в този микробус е подвижната лаборатория, която днес от Шабла във всяко едно населено място до Варна направи съответните замервания. Статусът на радиационния гамафон е напълно нормален. Колко микросиверта? Между 0,5 и 0,15 микросиверта на час, което е характерно за естествения фон в страната. Няма никакво завишаване на радиационния фон. Видно е, че някой се опитва да създава изкуствено напрежение и притеснение в хората. Няма никакви основания за такова. Радиационният фон се следи непрекъснато в 100-километровата зона на наблюдение около АЕЦ Козлодуй. Повишение на нормите не е засечено на територията на страната. Във Варна замервания са направени на входа на града, както и пред сградата на общината. Със 160 000 лева по-малко от предвиденото ще струва рибарското пристанище Карантината в района Спърхово. Сроковете за построяването му ще бъдат съкратени. Макрорамката на строителните работи е намалена на около 13 милиона и 500 хиляди лева. Повече от половината от тези средства са безвъзмездна финансова помощ от Европейския фонд за морско дело и рибарство, както и национално финансиране. Строежът върви по план, а рибарските хижи в квартала няма да бъдат засегнати. Реализацията на проекта ще утвърди морския облик на град Варна и ще осигури устойчиво развитие на риболовната дейност на територията на общината, запазване на занаята рибарство и поминъка на рибарите в региона. Предвидени са 116 места за различни по размер плавателни съдове. 16 колонки ще осигурят електрозахранването и водоснабдяването на лодките. Пристанището ще разполага и с 2 крана за улова. Модернизацията на рибарско пристанище ще го превърне в най-модерното пристанище на Северното Черноморие, което ще засили потенциала за развитие на рибарството и туризма, допринасяйки за диверсификацията на местната икономика. В основната сграда ще има помещения за обработка, временно съхранение и продажба на риба. Пристанището ще разполага с работилница и сервиз за ремонт на малките плавателни съдове, с ресторанти и други. Покривът на сградата ще е оформен като амфитеатър с панорамна гледка. В района на рибарското пристанище са предвидени зони за отдих и разходка, като ще има възможност за развитие и на рибарски туризъм. Строежът трябва да завърши в края на следващата година. Потвърдена е положителната проба за африканска чума по свинете във Варненска област. Това съобщи за телевизия Черноморе директорът на областната дирекция по безопасност на храните, доктор Златина Димова. Останки от заразено диво прасе са намерени в неделя 18 август. Сигнал за находката край Аксаковското село Осеново е подаден от гражданин. Утвърдена е вече лабораторна анализа, обявено е огнището и има издадена заповед от директора на регионална дирекция гори Тодор Гичев, с която заповед той налага мерките, които са за превенция и ограничаване на достъпа до този периметър. Издадена е заповед за забрана на лов, дърводобив, събиране на трюфели и други дейности в 8-километровата зона. Не могат да влизат да берат билки. Разходките също така са забранени в този периметър. Заповедта на директора на РДГ е до 21 октомври. Забраненият периметър е с площ 200 квадратни километра и обхваща територии край селата Кранево, Рогачево, Генерал Кантарджиево, Климентово, Кичево, Каменар и Варненския квартал Виница. В зоната попада и част от природен парк Златни пясъци, но според областния управител Стоян Пасев е абсурдно в разгара на сезона да бъде въведена забрана и за него. Вирусът се оказва опасно близо до 4 индустриални свинекомплекса в областта. Това е вторият случай на африканска чума по свинете във Варненска област за тази година. Първият беше през февруари. В
29 ще са членовете на Общинската избирателна комисия във Варна за произвеждането на избори за общински съветници и кметове на 27 октомври. Това стана ясно на публична консултация за сформирането на състава в сградата на общината. Партия ГЕРБ 11 членове. Коалиция БСП за България 9 членове. Коалиция Обединени патриоти 3 членове. Партия ДПС 3 членове. Партия Воля 1 член. Партиите и коалициите, които имат избрани с техни кандидатски листи членове на Европейският парламент от Република България, но не са парламентарно представени, имат право на по един свой член в Общинската избирателна комисия, извън броя на членовете, посочени в по-горе, а именно Коалиция Демократична България, Обединение, един член. Парламентарно представената партия с най-голям неоползотворен остатък предложи още един член на комисията от партия Воля. За председател беше посочен Велин Жеков от ГЕРБ. Негови заместници ще бъдат Мартин Пеев от Обединени патриоти и адвокат Николай Наков от Воля. Секретарското място обаче остава под въпрос, тъй като БСП и ДПС не успяха да се договорят за него. Здравата логика води до извода, че ние няма как да отстъпим от секретарското място. Ако до сега се са случвали някакви пазарлъци в минали преговори 2015-2011, това няма как да се получи. Коя партия ще излъчи секретар, ще реши Централната избирателна комисия. Предстои съставът на Общинската избирателна комисия да бъде утвърден. Сериот фалшиви сигнали за бомбени заплахи на територията на София, Пловдив и Варна вдигнаха на крак полицията. Те са отправени към летище и медии. Първият сигнал е получен малко след 9 часа сутринта на имейла на летище София. След проверка на място от гранична полиция, жандармерия и следови кучета не е открито взривно устройство. Не се е наложила евакуация на пътници, а полетите се осъществяват по разписание. Преди обяд същият сигнал е получен и на летище Пловдив, също фалшив. Съобщение за бомба е получено и на електронните пощи на летищата в Бургас и Варна. Няма отменени полети, но работата на всички летища продължава при засилени мерки за сигурност. Фалшив сигнал за бомбена заплаха наложи евакуация на служителите на Българската национална телевизия. Малко преди обедната емисия посветила нас в 12.30, служител на БНТ влезе в нашата стая в сутрешния блок, тъй като аз съм от сутрешния блок, и ни каза, че трябва да напуснем, тъй като има сигнал за бомба. Напуснахме веднага сградата и от тук нататък ние следваме инструкциите на полицията. Бяхме пред входа на телевизията, но ни казаха да се отдръпнем отстрани. Явно периметърът се увеличава. Няма никаква паника, всичко е спокойно, чакаме органите на реда да се свършат работата. Предполагаме, че за сега поне е шега. Искрено се надявам да е така. Без притеснение нямаше никакви, поне у нас служителите, евакуацията потече много бързо, много скоростно, без никакво напрежение. Сигналът за бомба не промени програмата на националната телевизия. Част от служителите продължиха своята работа пред сградата. Вестник 24 часа също съобщи, че на редакционния мейл е пристигнал сигнал за бомба. 13.30 часа са получи на няколко редакционни мейла анонимно съобщение, което гласи, че терористична, ние сме терористичната група Орвел, а и заплашват, че сградата на 24 часа и на медийна група България може да бъде детонирана. Полицията дойде, направи оглед, установи, че няма бомби и взривове и продължаваме работа. Обект на бомбени заплахи е станал и сайтът novini.bg. Ново поколение конфигуриран пациентен монитор и родилно легло получи АГ болницата във Варна. Дарението е направено от сдружение Аз вярвам и помагам, като средствата са събрани чрез рециклиране на пластмасови капачки. В кампанията по събирането им се включиха хиляди варненци. Нашите пациентки ще раждат, нали, в едни по-модерни и комфортни условия. Знаете, че завърши частичният ремонт на болницата, обновиха се условията, подобриха се битовите условия. И по този начин родилно отделение придобива едно модерно, адекватно родилно легло за естествено раждане. Тази инициатива показва, че
хуманността и съпричастността в българското общество не е загубена, точно обратно. Аз вярвам и помагаме първата благотворителна кампания за събиране на пластмасови капачки, от която събраните средства отиват в помощ на неонатологичните и родилни отделения. До момента сдружението е направило 7 дарения, като за АГ болницата във Варна това е четвърто. Благодарение на всички капачко събиращи, до този момент са събрани общо 91 тона пластмасови капачки от началото на кампанията до този момент. Все повече общини се включват още от миналата година. Виждаме развитие в това как повечето градове около Варна се включват и имат желание да бъдат част от инициативата. Следващото масово събиране на капачки ще бъде на 28 септември пред Катедрален храм Свето Успение Богородично във Варна. За 10-та година във Варна се провежда базар на производителите на мед и пчелни продукти. Пчелари от различни региони предлагат продуктите си на входа на Морската градина. Изложението е организирано от Варненска областна пчеларска организация и със всяка изминала година се радва на по-голям интерес от варненци и гости на града. Любимия мед на варненци, повече се гледат към медовете, които не са от полето, вадени от гората. Те, които са по-далеко от насъжденията. Все повече хора обръщат внимание на лечебните свойства на меда. Работата ми е свързана с бетон. Работя с бетон и постоянно ползвам капки за нос, от които ми се възпаляват, нали, носни канали и така нататък. И затова искам да опитам нещо на природна основа, което да помогне. Биопродукти използвам, не само меда и много други работи. Всеки сам си прави живота. Производители обаче наблюдават измирането на стотици пчелни семейства в страната заради пестициди, пръскани от земеделци. Отровени са цели стопанства. Тенденцията, че се засилва, не само, че се притесняваме, ние затова и от Българския пчеларски съюз София предлагаме малко по-строги мерки и по-голям контрол. Закони има, да, но няма кой да ги контролира самите зърнопроизводители. Предлагаме по-голям контрол от страна на Агенцията по безопасност на храните. Предложили сме и в София на ниво Министерски съвет експертна група, не само от Агенцията по безопасност на храните, а включително и органите на ОДА на МВР и членове на Българския пчеларски съюз. Пчеларите с всяка изминала година се изправят с все повече проблеми и повече. Държавата не хай за нашите проблеми. Да, ти ни субсидия от 4 лева на кошер, която мислят сигурно, че е достатъчна. Изложението продължава до 25 август. Предвидени са демонстрации на варене на мед, дегустация на пчелни продукти и кампания за популяризиране на ползата от тях. милиона души в света владеят или разбират руски език, а в Западна Европа изучаването му бележи ръст от 5%, като в Източна Европа интересът към него се възстановява. Това каза във Варна изпълнителният директор на фонд Руски мир Владимир Кочин при откриването на 11-та международна квалификационна школа, посветена на руски език във Варненския свободен университет Черноризец Храбър. В Европейският съюз руският език е номер едно. Говорят го 120 милиона души, а втори е немският – 90 милиона. Едва трети е английският със 70 милиона говорящи. Това е показателно, а оценката е на Европейския съюз, а не наша – руска. Генералният консул на Руската федерация във Варна Владимир Климанов коментира, че има все по-голям интерес към руския език в България. Ние сме свързани исторически и културно, по всякакъв начин сме свързани, да, ако споменаме руско-турската война, да заедно сме се били. За 11-то издание на форума пристигнаха млади русисти от 8 страни и 12 университета. За 10 години школата има 619 випускници от 30 европейски и азиатски университета. Богата научна програма с 156 форума, 47 публикации, споделящи добри практики и опит на участниците. Доцент доктор Красимир Недялков и професор Анна Недялкова бяха наградени от Владимир Кочин за дългогодишното сътрудничество. На своя ред изпълнителният директор на фонд Руски и мир беше отличен от академичното ръководство на университета. Носители на Оскар, създатели на хитове в киното, игрите и комикса се събраха във Варна за 5-то издание на Международния фестивал за дигитално изкуство Футуро. В него участват професионалисти от Канада, Франция, Израел и България. Фокусът на форума са технологиите в съвременните артистични генерации и сфери.
До 25 август публиката ще наблюдава работилници за млади артисти, демонстрации и лекции, както и ще се запознае със световни имена в жанра. Жан-Баптист Монш е нашата специална звезда, както и Денис Зилбърг, Къси Слеп, Джесика и Бастиен Гриви, миналата година, т.е. тази година, взеха Оскар за анимацията Спайдермен, вселената на Спайдермен. И ще говорят за техния Оскар. Денис Зилбър е илюстратор, аниматор и графичен дизайнер. Характерна черта в работата му е силното преувеличение и преекспониране на образите, идеите и характерите. Творбите му са креативни, цветни и изпълнени с чувство за хумор. Във Варна той представя въздействието на цветовете в илюстрациите. Я заметил, що я люблю използвать красно. Забелязвам, че използвам често червено и оранжево. Виолетово никога. Рядко използвам синьо. Повечето неща са ми в топлата гама и не мога да разбера защо толкова много харесвам оранжевото. Самый простой совет, который можно дать вообще кому-либо. Съветвам начинаещите артисти преди всичко да работят и да не мислят, че нещата стават бързо. Заради социалните мрежи те имат усещането, че всичко се получава мигновено. На откриването присъства и кмета на Варна Иван Портних. Форумът се организира с финансовата подкрепа на фонд Култура към община Варна. На Футуро ще бъдат представени компютърни персонажи, герои от комикси и игри. Създателите им ще споделят практически опит и вдъхновение. Ето го и предтечата на SMS-ите. Да, това са просто черупки от орехи, но всъщност по тях са се изпращали много важни съобщения от роднини на затворници във Велико Търново. Те са ги разчупвали на две, вадили са съдържанието, след което са поставили съобщението вътре в орехите и са ги залепвали с тесто. Един от затворниците именно по този начин е научил, че ще става баща. По време на Първата световна война български войници откриват кукумявка, кацнала на жилищна постройка. Виждат много любопитна бележка, закачена за птицата. На тази бележка на развален френски език пише, че голямата офанзива ще започне на 30 май 1918 година. Така всъщност кукумявката, която в България се смята за предвестник на смъртта, всъщност показва на българските войници, предупреждава българските войници, че 5 дена по-късно те ще бъдат нападнати от французите. Това са част от експонатите в изложбата Музеят – неочакван, отворен, споделен на Националния военно-исторически музей. Експозицията е подредена в парк музея на бойната дружба Владислав Варненчик във Варна. Ние показваме, че ако до момента много експонати разказват една история, то днес един единствен експонат може да разкаже много различни и любопитни истории. В изложбата за първи път пред публика е представена походната тоалетна на княз Александър I Батенберг. Експонатите са общо 9, а в няколко пана са разказани много любопитни и интересни истории. На откриването на експозицията присъстваха представители на местната администрация, както и командира на военноморските сили контр-адмирал Кирил Михайлов. Музеят, неочакван, отворен, споделен, ще може да се разгледа до 8 септември. Официално беше избран победителят в конкурса сувенири в рамките на 23-тият международен панаир на занаятите и изкуствата Българика. Конкурсът е най-старата инициатива на асоциацията. Панаира на занаяти и изкуствата е от 23 години, а конкурсът сувенири е от 24. След като мина първия конкурс сувенири, решихме да прерасне това и в панаира на занаятите и изкуствата. Тази година има и промяна в правилата на конкурса. В конкурса сувенири различното е това, че всички посетители могат да участват. Тази година имаме 73 сувенира в състезанието, като всъщност победителите ще се определят от вас медиите. И победителите бяха избрани. Най-много гласове събра Мария Милева от Горна Оряховица с цялостната си композиция «Живот». Двете втори места получиха съответно стъклената композиция «Танго» на софийска фирма, занимаваща се с изкуство, и за коженото пано на Боряна Мочева от Велико Търново. За победителите имаше предвидени грамоти и парични награди. Тишина и концентрация на 44-тия национален детски турнир по шахмат Морско конче във Варна. На емблематичното състезание участва 11-годишният Михаил Марзаков от шахматен клуб Варна.
Той започва да тренира преди 4 години, когато са му забранени колективни спортове с топка заради епилепсия. На 11 години той вече има 60 медала и 10 купи от различни национални и международни състезания. Хвърлих на мама една бележка. Мама иска да тренирам шах. Тя каза, знаеш какво е това? И аз казах, ще науча. 7-годишният му брат Румен присъства на всички негови турнири, а преди 2 години също започва да тренира. И при него успехите не закъсняват, а усещането при победа определя като неповторимо. Да бия да печеля купи и медали и дипломи. Последният голям успех на Румен е трето място на Европейско първенство в Австрия. Общо над 120 са купите медалите на двамата, като всеки ден им се губи бройката, тъй като те са... изключително заети, смисъл, че почти не минава седмица без участието в някой турнир. Личният им треньор Георги Георгиев казва, че по-големият талант е малкият Румен. Все още, най-вероятно заради крехката си 7 годишна възраст, не е така отговорен и със спортен хъс, за да спечели на всяка цена. Големия Михаил компенсира по-малкият талант с изключителна работоспособност, изключителна любов. А играта възпитава. Логично мислене, дисциплина, спортна борба. И двамата имат гросмайсторски мечти. В бъдеще се виждам като гросмайстор на световния шампион Михаил Тав. Искам много да стана такъв. Искаш ли да станеш като голям шахматист? Гросмайстор ли? Да. Mm-hmm. Искаш да станеш гросмейстър? Да. А освен да покоряват върхове, двамата брати имат и друга мечта – да тренират други деца. Всичко това се случи през изминалата седмица, тук, във Варна. А обектива на телевизия Черно море засне новините такива, каквито са.